Здравейте, казвам се Герит Шлипе. Аз съм дерматолог и от 25 години се занимавам с козметология. През деня върху кожата попадат много замърсявания, а освен това нанасяме продукти за грижа, нанасяме грим. За да имаме здрава кожа, всички тези неща не трябва да остават върху нея през цялото време, а трябва да се премахват. Това става чрез правилно почистване на лицето. То трябва да е цялостно, за да може наистина всичката мръсотия и грим да бъдат премахнати вечер. Помислете, например, за повърхностите от дома, по които се събира прах. Същото е и при кожата, при която освен това има и мазна основа, по която прахът и замърсяванията се наслояват особено много. Почистването на лицето може да става с уреда, създаден от LR. Това е четка, която е снабдена с покритие от антибактериално микросребро за безупречна хигиена. Четката работи с осцилиращи движения, т.е. трептения напред и назад. Този вариант е по-добър от ротацията, защото така порите не се разширяват. Почистването на лицето с такава четка е значително по-ефективно, отколкото ако се използва само вода и почистващ продукт. Заедно с почистващата четка можете да използвате този почистващ крем. Той е специално разработен, за да може с осцилиращите движения да се разпенва възможно най-добре и по този начин да премахва оптимално замърсяванията, които се натрупват в дълбочина. Така се постига усещане за наистина чиста кожа. 2 пъти седмично, вместо почистващата четка, използвайте приставката за пилинг на лицето. Тя отстранява мъртвите клетки и така кожата изглежда свежа и видимо по-гладка. След използването на приставката за пилинг или след почистването с четката е важно да нанесете тоника за лице LR Zeitgard. Неговата функция е да дари допълнителна хидратация след почистването, да възстанови правилната pH стойност на кожата, както и да премахне и последните остатъци от почистващия продукт. Кожата ни остарява заедно с нас и това е нещо, което не можем да променим. Има вътрешни фактори, които се определят от гените, но има и външни фактори, срещу които можем да направим нещо. Сред тях са алкохолът, никотинът, животът под стрес и UV-лъчите, които карат кожата да старее. Можете да предприемете мерки, за да ограничите тяхното въздействие, но срещу нормалния процес на стареене не можем да направим нищо. Освен ако не прибегнем до специфични вещества за грижа за кожата. Тези вещества за грижа и поддържащи съставки подпомагат и изграждат отново определени структури на кожата, които отслабват с възрастта. Това са определени подхранващи вещества, които поддържат кожата влажна и повишават способността й да се свързва с влагата. Това са вещества, които укрепват колагеновите връзки, а това допринася за по-млад вид на кожата, за намаляване на бръчките или възпрепятстване на появата им. Какво можем да направим, така че тези съставки да достигнат там, където са необходими, в по-дълбоките слоеве на кожата? За това помага ултразвуковият уред на LR. Благодарение на него всички важни вещества могат да проникнат по-дълбоко в кожата. А ако го използвате с продуктите Zeitgard и системата за транспорт на активните съставки, която съдържат, може да достигнете още по-дълбоко в кожата. По този начин съставките могат да въздействат точно там, където е необходимо, както и да изградят депо от вещества, за да може действието да се запази задълго. Ако използвате продуктите LR Zeitgard, можете да постигнете дългосрочно видимо намаляване на бръчките, благодарение на проникването на съставките в по-дълбоките слоеве на кожата, т.е. там, където се образуват бръчките. Целулитът е голям проблем за много жени. Всъщност не бива да бъде, но просто е. Изглежда непривлекателно и се възприема по този начин. Въпросът е какво го причинява и какво всъщност е целулитът. Има различни възможности и все още се водят дебати за същността му. Масните клетки са разположени под кожата. При жените те са силно изразени и това е генетично и биологично обусловено. В тялото има определен брой масни клетки. Те не стават повече, ако ядем повече, а просто стават по-големи. Масните клетки имат способността да се разширяват много, за да съхраняват мазнините. Когато ви се струва, че виждате масните клетки под кожата, които всъщност няма как да видите, е важно първо да постигнете нормално тегло. Това е най-важният подход към този проблем. Но това, което всъщност се вижда по кожата, тези малки точици и тази наподобяваща портокалова кора повърхност, това са влакна съединителна тъкан, които са разположени между масните клетки. Влакната съединителна тъкан не нарастват заедно с масните клетки. Това
Това означава, че ако масните клетки растат, а влакното съединителна тъкан между тях се остава същото, тогава то се свива. Така повърхността на кожата започва да изглежда като кората на портокал. Какво може да се направи, за да се намали появата на целулита? Ултразвуковият уред помага на съединителната тъкан да се поотпусне. Така че тези свивания, за които току-що споменах, видимо се намаляват. Освен това, по този начин оттоците и задържаната вода се раздвижват и освобождават. Ултразвуковият уред заедно с крема за тяло LR Zeitgard, който съдържа система за транспорт на активните съставки, позволяват всички подхранващи вещества и важни съставки да проникнат дълбоко в кожата и да се задържат там. Това помага за стегната и красива повърхност на кожата.